Днеска ще се каним нашите кумове вече официално, затова исках да ви покажа как сме се подготвили, какво ще има на нашата трапеза и какво ще им подарим на тях за подарък. И така, хайде започваме. Подготвихме брускетки с прошуто и сьомга, печени ребърца с картофки на фурна, задължителната питка. Ето и така изглеждаше масата в самото начало. И разбира се, торта за кумовете в знак на благодарност, както и сега ще ви покажа част от подаръците. Направихме тази кошница специално за тях, както и изготвихме кумски договор, който се подписва. Нашите кумове си имат естествено и покана, но нея не мога да ви я покажа, тъй като е твърде лично. И ние имаме подарък от тях, персонализирана кошничка, която е супер готина, много мил жест, за който много благодарим. И така протече нашата покана за кумство.